Предполагам, знаете добре, уважаеми зрители, че бащата на Луис Диас бе отвлечен и държан в плен в продължение на 13 дни. Удар сега с глава! 1-0 за Колумбия! Автор на попадението Даниел Муньос. Няколко подобни центрирания бяха отправени към десния бек на Лос Кафетерос в хода на това първо полувреме. Тази доставка обаче бе просто прелесна. Енерджи Стадиум в Хюстън, щата Тексас избухва. Повече от 50 000 колумбийци в този момент ликуват. Още веднъж головата атака. Няма да изненадам абсолютно никого, като кажа, че автор на асистенцията е Хамес Родригес. Прекрасно подаване на плеймейкъра на колумбийците, на капитана. Втори гол за Даниел Муньос с националния екип на Колумбия. Бе оставен непокрит на далечната града. Добра засилка и много добре юбилей от провеждането на първата Копа Америка. Сега центрирана в наказателното поле! 2-0! Джеферсон Лерма с глава покачва аванса на своя тим. Отново след центриране. Това е нещо, което ще накара Даниел Гарнеро и неговите възпитаници да се чувстват особено разочаровани. Феновете на Колумбия пък са на седмото небе. Ето го центрирането. Джеферсон Лерма изпревари Омар Алдерета, ако не се лъжа. Втора асистенция на Хамес Родригес в срещата. Там дебнеше и Луис Диас зад гърба на Джеферсон Лерма. Бурна радост и сред екипа на Нестор Лоренсо. За Джон Кордова това е пети матч за националния отбор. Сега отлично центриране! Гол за Парагвай! Хулиан Енсисо! Хулиан Енсисо намаляват изоставането на гуараните. Интригата в матча се връща с пълна сила. Прекрасно центриране. Увисна Давинсон Санчес. Много сериозна грешка. Соса, Рамон Соса. Лявото крило, което се появи преди броени минути на терена на мястото на Мигел Алмирон. Достави това прекрасно центриране за Хулио Енсисо, който